Добре. Нашите участници вече са тук. В това предизвикателство те ще трябва да опитат различни лакомства и трябва да изядат каквото им се падне. Може да е всичко. Малко бомбонче или може би огромна бутилка Кока-кола. Какво ще бъде, нека разберем заедно. Нещата ще се нажежат. Бритни получава брашно, но изобщо не е разстроена. Междувременно, Минди явно не е доволна. Добре тогава. Но, вау! Вижте красивата торта, която Никол получи. Време е момичетата да започнат. Изглежда, че Бритни наистина няма късмет. Но се чудя какво ще направи с това брашно. Добре, нека гледаме внимателно. Ще го изяде ли? Очевидно не е вкусно. Но момичетата се забавляват. Не виждаш всеки ден някой да яде брашно. Бритни определено замисля нещо. Добре. Какво прави тя? Момичетата също не разбират. Добре. Тя пълни цялата купа с брашно. Последва. Добре, интересно. Какво ще направи тя? О, не, тя изтисква мляко? Добре, и после какво? Изглежда, че тя е сериозна за това. Добре, окей. Какво следва? Изглежда, че Бритни се нуждае от пътпъдъчи яйца. Но само ако беше толкова лесно. Бритни, кражбата не е наред. Но това е предизвикателство, така че предполагам, че ще стане. Или не? Изглежда, че ядосаната мама наистина е ядосана. Време е да бягаме. Добре, този път и изглежда, че се измъкна. Нека продължим да гледаме какви интересни неща ще направи. Изглежда, че може да е нещо вкусно, но предполагам, че липсват някои съставки. Добре, време е да ровим в кофата за боклук. Не е много приятно, но предполагам, че предизвикателството си е предизвикателство. И мисля, че тя намери това, което й трябваше. Добре, сега всичко трябва да се смеси много добре. Въпреки, че изглежда много отвратително. Добре, хора, нека продължим. Предполагам, че Бритни прави тесто. Сега тя излива всичко в калъп. Но се чудя какъв ще бъде резултатът. Предполагам, че ще прави торта. Добре, какво става? Наистина ли тя приготви дърва за огън? О, виж, тя строи нещо изискано. Ще е жалко да го изгори. Да, разбира се. За да запалиш огън, ти трябват кибритиени клечки. Нека има огън. Ето го. Внимавай с тази клечка кибрит. О, не, всичко гори. Но знаеш ли какво? Всъщност е забавно за гледане. Тя го прави в кофа. Невъзможно! И запечатай капака. Никол не разбира нищо, но Бритни определено знае какво прави. Време е да го извадим. Какво имаме тук? Хубава торта имаш. И не забравяй да загасиш огъня. Само погледни този невероятен пандишпан, който тя направи. Но внимавай! Мисля, че все още е горещо. Но трябва да го опиташ веднага. И така, как е? Добро ли е? Обзалагам се, че е. Изглежда, че Бритни все пак успя. Това е страхотно. Момичетата явно не са съгласни. А сега, Минди, започва работа. Тя определено се нуждае от помощ. Време е да опитаме този невероятен кейк. Изглежда, че личният иконом винаги идва на време. О, дори имаш златна вилица и златен нож. Окей. Време е да опитаме тортата. И така, Минди, как е? Кажи ни. Мисля, че е супер апетитно. Хей, защо стоиш там? Трябва да избършем устните на нашата красавица. Сега е по-добре.
И така, как беше? Окей. Добре, изглежда, че наистина не й хареса. Се е ред на Никол. Добре, нека видим. Разбира се, в този рунд Никол е истинската кралица. Въпреки, че Манди изобщо не мисли така. Защо взе сешоар? О, да! Можеш да разтопиш короната. В крайна сметка тя е направена изцяло от шоколад. И сега настроението се променя напълно. Никол става подозрителна. Добре, поне не се превърна в бой. Сега е време да опитаме тортата. Изглежда много скъпа със сигурност. И Никол определено не планира да я сподели с Минди. Но, хей, Бритни, започвай. Ето това вече е нещо. И ето го втория рунд. Какво имаме тук? Чесън! О, не! Но мисля, че този път Никол имаше повече късмет. Имаме Скитълс. А какво получи Бритни? Вау! Не може да бъде! Да, Менди. Ще трябва да го опиташ. Хайде, започвай. Не наистина ли има изход? Разбира се. Можеш да изтискаш чесъна върху багета. Това всъщност е страхотна идея. Или може би не. Не изглежда много апетитно. А тази миризма? Хайде, опитай. Да добре ли е? Не мисля така. Но момичетата се забавляват много. Добре, отмъщението идва. Какво прави тя? Тя надува балон? Какво става? Изглежда, че го подава на момичетата, за да могат да започнат да играят. Окей. Сега това е интересно. Нека видим какво ще се случи след това. Нещо определено ще се случи. О! Остра игла! О, сега има смисъл. Време е да усетите тази неприятна миризма. Добре, да продължим нататък. Сега е ред на Никол. Вау! Тя получи толкова интересна почерпка. Виж как блести цветът. Добре, мисля, че е време да го опитаме. А начинът, по който го яде, изглежда толкова вкусно. Трябва да е абсолютно вкусно. О, какво става? Дали нашата Никол току-що смени стила си? Добре, това беше неочаквано. Но това означава, че можеш да го промениш отново. Хайде, опитай. И? Да, наистина работи. Менди явно иска да го опита също. Но кой ще й позволи? И още един последен опит. Хайде. Кой цвят ще бъде следващият? Вау! Каква великолепна зелена визия! Тя наистина е зашеметяваща. Въпреки това, не всеки е съгласен. Но ска е ред на Бритни. Добре, тя го изтисква. И тя не се отказва. Чудя се, какъв ли е вкусът. Вау! Корона! Имаме нова кралица, дами. О, да, и вече не си ти, Менди. Но какво ще стане, ако изтиска още малко? Виж как блести. Буквално е направена от злато. Сега, това е невероятно. Каква огромна златна верига. Изглежда, че Бритни е на път да стане най-богатият човек на земята. Злато. Още злато. Никога няма достатъчно злато. Какво ще се случи след това? Тя има и златна коса. Ах,
Жалко, че златото е толкова тежко, но това наистина беше забавно. О, момичета, хайде, не завиждайте. Добре, да започваме. Следващият рунд – празна кутия. Добре. Никол не изглежда много щастлива, но все пак. А Менди се справя добре този рунд. Огромна златна бутилка. Добре, нека видим. Бритни започва. Okay. Найс. Усеща се, че има нещо вътре. Опа! Бритни, това определено не е Кока-Кола. Хей, какво правиш? Може би е отровно. Може би не го яш. Добре. Изглежда, че има друга идея. Хей! Внимавай с това! Не наранявай момичетата! Защо го направи изобщо? Смачка на кутия. Да видим какво ще се случи след това. А тези връзки за обувки, това е интересно. Бритни, имаш доста въображение. Добре, нека продължим. Okay. Сега е ред на Никол. Добре, нека видим цяла бутилка Кока-Кола. What? Но не е лесно да се отвори. Можеш да опиташ по този начин или по онзи начин, пак не става. Изглежда, че има идея. Тя реши да стане майстор по бойни изкуства. И тя има катана. Това беше силен удар. А сега е време да се трансформираме и да опитаме това вкусно лакомство. Хайде, Никол, опитай! Ей! Как можеш да пиеш толкова много? О, момче, започваме. Изглежда, че някой е прекалил с газировката. Да, най-силното оригване някога. Следва Менди. Чудя се какво има вътре. Да вдигнеш тази бутилка изобщо не е лесно, но е страхотно, когато имаш помощник, който винаги е готов да помогне. Хайде, приятелю, направи своето. Но дори за него бутилката е наистина тежка. Особено когато се разсееш от красиво момиче и се влюбиш. Той явно прекали. Приготви се, човече! Ах, горката Менди. Предизвикателството с Нутела. Манди отново е недоволна. Изглежда, че Никол го харесва. И Бритни, че тя е просто възхитена. Да видим как ще мине този рунд. Добре, кой ще започне пръв? Изглежда, че е Манди. Не е толкова просто. Нашата кралица ще трябва да го опита. Хей! Защо й е нужен телефон? Добре. Сега има смисъл. Готвачът ще проведе майсторски клас. Първо, трябва да оцените ситуацията. Наливане на мляко в буркана. Интересно. Найс! Това определено е професионален ход. Това ще бъде вкусно. Изглежда, че гледаме как се прави невероятно вкусен млечен шейк. Манди намери начин да премине този кръг. Човече, чудеящи Storm Rays. Този млечен шейк става все по-добър с всеки момент. О, настърган шоколад отгоре. Нека да довършим остатъците. Да видим дали на Менди ще й хареса. И накрая тя е доволна, а готвачът получава наградата си. Честно си е, честно. Okay. Да видим какво ще направи Никол. О, какъв невероятен цвят има тази нутела. А начинът, по който тя ще го изяде, е толкова апетитен. О, да. Бе, Манди отново е недоволна. Oh my. Знаеш ли какво? Никол би обича всичко.
И се обзалагам, че ако можеше, щеше да изяде и лъжицата. Но твърде много захар не е много добре. Никол, яденето на твърде много захар е вредно за теб. Да, точно така. Сега знаеш. Как се чувстваш? Добре ли си? О, няма нужда да плачеш. Добре, Бритни, покажи ни какво можеш. Златна нутела, блести като истинско злато. Наистина те кара да искаш да я опиташ. Хайде, Бритни, направи го. Почакай за секунда. Изглежда, че момичетата имат предложение за теб. И ето ги офертите. $100. Не е лоша цена, но 1000 е много по-добре. Изглежда, че наддаването е започнало. Вау, това са някои числа. Аманди имаше по-убедителни аргументи. Но трябва да бъдеш внимателен. Може да има крадец наблизо. Опа! Някой трябва да го преследва. Добре, крадецът избра грешната цел. Сега знае по-добре да не се забърква с нашата кралица. О! Обзалагам се. Това е полезнен. И нашата кралица най-накрая получава наградата. Момичета, не завиждайте.